Ако не слушате акордеончето и не пейте силно, нито една бисквитка няма да ви дам. И сокче няма да ви налея. И на тех може. Само на мен. И на Лилито може. Мирко и Николай ще ги разделят с тебе. Защото прави такова много да Чай. Ти да не ми пуснеш клип? Не, без такива. Без клипове, да спрят клип. Животно знаеш ли? Много не знаете ли? Да, но ще заваляна вънка. Бъдеш да более тръбичката, да более гъбките, да пораснат големи. Я още мъничко. Да, ти изпълни. Дай, за това. Да. Първа смяна съм Лилито. Не, ще бъде втора. Тъй ли? Да. Сега отиваш ли? Аз се прибирам. Айде утре мини, преди да учиш. Нали утре по-късно отиваш? Утре отивам 3 часа. Така мини. Айде. Първа, да, Лилито. Чао, чао. Thank you.
няма да кажа вече как иска да скочи и да иде. Цезари, нали те наблюдавам? Нали през цялото време те да гледам? Той днес е също облечена за Сибир. А Иван Костов много какво правиха, що правиха, пак са заедно. Не сега ще гледам. Няма да бъде. Ще кажа почването. Да. Така да бъде ми трябва. Коса? Ще дадим така спокойно. Като мишка. Писаш идея. Няма да дойда скоро. Виж как Ще слушате тогава. Идете с децата, ще се видим до сега. Добре. Деца, вчера бяхте ли на разходка? Добре. Знам, че ще го направим така. Благодаря за доверието. Бяхте на разходка, защото е дошла пролетта. Видяхте ли зелената тревичка? Поникнала хубава зелена тревичка, песничка за зелената тревичка, знаем ли? Внимавайте, слушайте, Георгиева. Зелени са жълта теменушка, синия сенчет. Чванете се за порцето, Мари момиченце. Хубаво порце, хванати коремчета, хвани молотови, камениче. Сигурно? Даречичка, браво. Мирко Сигнур. Кажи. Свисти сърчици, чук, чука и потоп. Знаеш ли какво е?